Упс. Здравейте и добре сте ми дошли в мисия коса. Както виждате, изкъпана съм. Постоях около 10 минутки, така да попия повечето вода и баби ще дойде и аз как ще снимам. Но да, няма проблем, ще се справим. Spera ένα τέτοιο να πιεις μετά. Να πιω Τι είναι αυτό? Aperol Spritz. Πρόσεχε με τα πράγματα, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ, με πιάνει το άγχος. Περίμενε, δώσ' μου ένα λεπτό και ξεκινάς. Ωραία, time out. Добре вече, Ишем, бабиш. Няма да го отрежа пък. Мисия коса. Имах много идеи за това видео и в крайна сметка затова и се забавих, но нищо не ми е ясно, т.е. не знам точно как ще го направя. Все не ми стига времето за цялостния процес, т.е. да снимам целия процес. Сега ще снимам как се суша косата, как я оформям, но не знам дали ще видим днес крайният резултат. Но пък утре със сигурност ще снимам, тъй като искам да ви го покажа и любимата си прическа, която напоследък не спирам така да правя в ежедневието си. Много ме улеснява и в същото време е много готина. Независимо дали, примерно, днес косата ми е за мен, тя пак изглежда добре, така че със сигурност искам да ви я покажа. Може и да сте я срещали, но да не ви е направило такова впечатление, затова пък искам аз да я споделя с вас. Преди да включа бебчето, искам да ви споделя, аз ви споделих тук в нашата общност, но тъй като не сте много активни там, Шанел се гледа в огледалото, тъй като не сте много активни там, искам да ви го споделя и тук. Има giveaway игра в моят инстаграм профил, ще ви оставя името на моят профил, да го намерите отделно на това. Ще го има и долу под описанието на самото видео, така че ако искате да участвате и да спечелите този крем на Миаманте, разберете какви са условията, не са сложни, много са лесни, стъпка по стъпка и може да спечелите луксозен крем за коса, който е мигновена интензивна грижа без изплакване. Увлажнява и подхранва структурата на косва, прави косата по-здрава, лъскава и лесна за разресване и оформяне, с перфектен антифриз ефект и UV защита. Две от вас ще го спечелят, не е само една, така че шансовете са по-големи. Така. Каква лудница е около мен? Няма проблеми. Огледалото ми е там. Тук гледам пък дали снимам. Слагам такова количество от продукта. И започвам да нанасям. Като мачкам, аз така си нанасям някой от кремовете. Сега, ако не е правилно, някой да ми го сподели. Но и винаги една хавлия до мен, която да си бърша ръцете. Затова взех тази днес, а не по-малката. Другият продукт, макар че има защита тук, ще сложа още една допълнителна. И това са продуктите, които ще използвам днес. Няма да прекалявам. Така. Да започваме да сушим косата. Изсуших напълно, тъй като
Тъй като ще сменя представката и ще я заменя за ето тази, която трябва да почистя. Аз почиствам с ето този уред. Между другото, супер лесно и маха абсолютно всички косми. Това не е за хора с слаби сърца. Но тази джаджа ми я даде мама, тъй като аз почиствах четката си по ето този начин, ако нямате тази джаджа. Ето така. Колко прахоляк се бива, да не се вижда. Сега няма, защото аз се бях почистила, няма много, но ето по този начин. Но с тази джаджа е много, много по-лесно. Ако искате такава, ще ви оставя линк на салона и да питате откъде може да си вземете. Или ако не, ако сте толкова пак срамежливи, ще питам аз. Но определено съм много доволна от това нещо, което не знам как да наричам. Запазих се и част за другата седмица. Надявам се да ми чувате добре, но какво такова. Запазих си и част за другата седмица за боядисване и подстрижка. Има нужда малко да освежа косата си. Така. Отделяме така сектор 1, който ще работим сега. А тази четка я обожавам. Супер. Обожавам я. Аз я бях взела от Notino. Мисля, ако не се лъжа, и нито ми скули косата, докато е мокра. Просто съм много доволна от нея. Нещо, което сега видях, докато се гледам в огледалото, и не знам дали знаете, ако без значение дали имате Dyson или с обикновен сешоар и четка оформяте вашата коса, е много важно и съм го виждала доста често като грешка в някои видеа и не знам защо го правя това нещо, като то е толкова близко до акъла. Но когато си оформяме косата с четка и сешоар, никога не дърпаме или надолу, или нагоре. Много свободно аз държа самия Dyson и оформям самата коса. Тоест, даже ето така повдигам, за да не се сплесква и да пада надолу, а да има обем. Ще видите сега как ще го направя пак. И тук пак държа свободно. Тоест, нито дърпам нагоре, нито надолу. Просто е свободно. Свободна е самата четка.
Аз винаги завършвам с студена струя и хоп, готово. Продължаваме нататък. Мислех да слагам ролки, но май няма да слагам. По този начин махаме надолу. Пак ще ви го покажа, но се чудя дали да слагам. Как ми е за подстригване косата? Дали да слагам ролки? Няма да слагам сега. Сега ще ви покажа как махам самата четка, защото пропуснах това. Ако искате да задържите кадриците, да, баби ще се чува, той в момента на компютъра и говори. Има вариант, в който може ето по този начин, но ако е тежка самата фиба, както е в момента, ще ми развали обема, така че в корените няма да правя това. С ролки си е най-добре, но аз ще ги оставя така. Така, стигнахме до горната част. Още не съм сресала, но общо взето ето така ми се получи. Много е жива косата ми и няма да издържат много, защото не съм сложила ролки. Ако сложа ролки и постои малко, ще е супер, но ще видим колкото пък. С лек обем. С лек обем. Е тигрицата в действие. Но ето го и крайният резултат. И това е без да слагам никаква пяна. И това е без да слагам никаква пяна за обем. Просто не дърпам, не опъвам и това е. Готино. Накъдето си поискам. Там. Пишете долу в коментарите дали ви харесва крайният резултат. Аз мислих, дори се бях притеснила, че няма да го видите, но вие го видяхте. Утре ще ви покажа прическата. Сега ви оставям. Надявам се да ме чувате и да ме виждате добре.
Трябва да снимам с предна камера, за да се виждам, тъй като бързам, защото ще излизам и искам да ви покажа прическата. Какво ни трябва? Лак за коса, гребени, тези двата и 2 ластички Фиби, да. Аз предварително си бях сресала косата и я вързах, но принципно слагам 2 от тези, които са ми по-здрави. Имах 4-5, може и повече и в момента не мога да ги намеря, но ще оправим положението. Делим на 2 части косата. Да, сега няма да мога да я разделя правилно. Така, делим я на 2. И първата част я връзвам, за да не ми пречи, докато събера едната. Така, и дигам нагоре. Какво да направя? Това ще е късмета на моя страна. Отидох до банята да взема ето тази четка, с която по-лесно обирам косата. И хоп, намерих си ластичка. Връзваме. И ето така. Хоп. Ето това трябва да се получи. Ето това трябва да се получи. И сега едното влиза в другото. Аз съм ги раздалечила малко повече, но няма нищо. След което ги закрепвам с Фиби. Колко трудно на телефона, мислех си, че ще е по-лесно. Хващате идеята, предполагам. Ще дълга косата. Ще е много по-лесно. Но и на къса става. Имам предвид, че ще да го направя по съвсем различен начин, но сега ще го сложа отвътре. Хоп. Така че ако ви харесват подобни видеа за прически, ще се радвам да оставите лайк, да харесате, да коментирате, за да знам дали да ви споделям подобен тип видеа. Май ми харесва да го правя, но ако не ви е интересно, няма смисъл. Да. Ами, готово е. Вижте колко е готино. Много ми харесва тази прическа. Хайде да завършим нашия влог за днес, заедно с Шанел, която пак ще се къпи днеска, нали, мамо? Да. Това беше от мен. Надявам се, че това видео ви е било интересно и мисия коса завърши успешно. Ще ви очаквам в следващото видео. Не знам дали ще е влог, на каква тема ще е. Няма се представя, защото не съм правила планове, но ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили, за да достигат повече хора по този начин, чрез вашата подкрепа и вашият сабскрайб. Да харесате това видео и да пишете долу под коментар дали подобен тип видеа ви харесват. И дали тази прическа ви харесва, разбира се. Оценете я от 1 до 10 с хаштаг 1, хаштаг 2, хаштаг 3. Хайде да се включим и ние малко с хаштаг тенденцията. Чао! Целувам ви! Не забравяйте, обичате и бъдете обичани!